В емисията ще видите. Европейските политици гневни на кралството, че бави процедурата за напускане на Евросъюза. Търси се бургаският ученик, който да спечели 250 000 долара стипендия в Бабсън колидж. Уволниха от треньорски екип емоционалния исландски коментатор. Добър вечер, госпожи и господа. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Наталия Ведисян. 65 нелегални мигранти са задържани в района на Царево при проверка на автобус. Групата е задържана вчера в района на Царево, съобщиха от прес-центъра на областна дирекция на МВР Бургас. Мигрантите са пътували с автобус маса с регистрационен номер от София област и са от Афганистан и Ирак. Водачът е задържан за срок от 24 часа в районно полицейско управление Царево. Бургаският апелативен съд остави в ареста турския гражданин от кюрдски произход Мекел Алмис, който е издирван в родината си за тероризъм. Спрямо него от страна на съдебните власти в Турция чрез Интерпол има отправено искане за екстрадация. Престъплението, за което Мекел Алмис се издирва, за да бъде съден участие в въоръжена терористична организация и за извършването на терористични действия и въоръжено нападение на села през 1995 година. Само преди седмица Бургаският окръжен съд реши Микаил Алмис да бъде задържан за срок от 25 дни, в които турската страна да представи доказателства за екстрадицията му. В същото време обаче от Анкара са отправили искане, в което апелативният съд да удължи срокът на 40 дни. Затова и настоя държавното обвинение. Защитата обаче поиска на Микаил Алмис да му бъде наложена мярка подписка. Причината е, че той е френски гражданин, а през 1996 г. той е получил от френските власти статут на политически бежанец. Има постоянен адрес и работа във Франция. Той може да остане на територията на България, може да остане на територията на Европейския съюз и да се яви в деня Хикс на заседанието във връзка с екстрадицията му, която Турция иска. Тогава ще бъде обсъдено дали е възможно, дали е рисково за него и дали е оправдано той да бъде екстрадиран към Турция. Това е. Защитата на Микаил Алмис заяви, че при разговори с клиентът му той е споделил, че се страхува за живота си, ако бъде върнат в Турция. Затова и адвокатът по делото се надява на по-късен етап съдът да спази европейските конвенции, които защитават случаи като на неговият клиент. Вие знаете, както и мнозинството в България, че кюрдите не са особено благоприятно третирани в Турция. Има международни конвенции, които ни казват изрично, че всяко лице, което е застрашено от отношение по-тежко от това, което е предвидено в неговия случай, поради неговата принадлежност към някакъв етнос или по негови политически убеждения, такова лице не може да бъде екстрадирано, не може да бъде върнато в тази държава. В случая е точно този. В крайна сметка, апелативният съд потвърди определението на Бургаският окръжен съд Микаил Алмис да остане задържан за срок от 25 дни. Окръжната прокуратура в Бургас прекрати наказателното производство за инцидента, при който край Средец беше прострелян нелегален имигрант. Инцидентът е от 14 октомври миналата година. Тогава група от 50 мигранти успява да влезе в България. Мъжете са засечени от граничен патрул в близост до село Драчево. Униформените подали сигнал до най-близкото гранично полицейски отряд. Патрулът се натъкнал на мигрантите в района на моста Рибарска среща. При опит да бъдат задържани мигрантите, граничният полицай Вълкан Харалблиев е стрелял, а куршумът му е рикоширал и ранил смъртоносно един от мъжете. От прокуратурата за категорична е, че Хамбарлиев е изпълнява служебните си задължения и вменените му функции по неутрализирането и задържането на чужди граждани, нарушили териториалния суверенитет на българската държава. Европейските политици изразяват все по-категоричното си недоволство заради британското колебание и забавене да се задейства член 50 на договора за Европейския съюз. Това е договорът, който предвижда процедурата за напускане на съюза. Според документа, страната, която напуска, трябва сама да предложи и да задейства процедурата за това.
Това означава, че Великобритания не може да бъде накарана на сила да започне преговорите, докато министър-председателят не започне това и Европа може само да чака. Европейските политици са бесни от това, че никой във Великобритания не иска да поеме отговорност и да задейства процеса на развод с европейското семейство. Министър-председателят на Великобритания Дейвид Камерън, който ще заема поста до 2 септември, но като изпълняваш длъжността, отказа да се намеси в сложните преговори за напускане. Борис Джонсън, който се смята за най-вероятният наследник на Камерън, заяви, че не иска да започне с пазаренето веднага, ако бъде избран. Политиците в Европейския съюз искат процесът да бъде приключен бързо. Според тях, забавянето на процеса ще накара и движение в други страни, членки на Европейския съюз, да пожелаят да напуснат. Германският канцлер Ангела Меркел, която лично симпатизираща на британските действия, се огъна пред вътрешният натиск. Едно е ясно. Преди Великобритания да изпрати молба за напускане, няма как да има неформални предварителни преговори относно излизането, заяви немският прессекретар Стефан Зейберт. Регионалната круизна криза и пътищата за нейното преодоляване бяха във фокуса на провелата се в Одеса, Украйна, 48-ма генерална асамблея на най-голямото световно обединение на круизните портове Медкрус. Асамблеята съвпадна с знаковото честване на 20-та годишнина от създаването на асоциацията. С участието си най-големите круизни оператори и представителите на 77 круизни портове от Средиземно и Черно море отправиха силно послание към круизната индустрия за важното значение и доказаните отлични възможности на регион Черно море в световният круизен пазар. Пристанище Бургас ЕАД бе представено в дискусиите от председателя на съвета на директорите Иван Капитанов, изпълнителния директор Диан Димов и ръководителя на звено маркетинг и евроинтеграция Стойчо Димов. Те запознаха участниците с водените от Министерството на транспорта, информационни технологии и съобщенията, политики за пълно синхронизиране на пристанищната инфраструктура, ценови нива, качество и сигурност на предлагания круизен транспортнически продукт в Бургас. През септември 2020 година град Бургас и пристанище Бургас ЕАД ще бъде домакин на най-голямото световно обединение на круизните портове – Генералната асамблея на Медкрус. Това стана ясно на тази годишната асамблея, която се проведе в Одеса, Украйна. Федерико Бартоли от Коста Крушиере потвърди бъдещите планове на компанията и доброто сътрудничество с Порт Бургас, като заяви посещение на луксозния лайнер Коста Нео Ривиера на 22 април до година. На срещата с представителите на MSC Cruises, Луиджи Пастена и Сузана Илиано, пристанище Бургас представи последните значителни инвестиции в зоната за свободен достъп и скорошните възможности за едновременно приемане на два круизни кораба. За бизнеса на компанията от изключително значение са нововъведените мерки за повишаване на безопасността, във връзка с което предстои съвместно подписване на унифицирани правила и препоръки. В плана на компанията е планирана и визита в пристанище Бургас, съвпадаща с едно от двете посещения на 275-метровия кораб MSC Opera през октомври тази година. Резултатите от срещата ще бъдат в основата на договарянето за следващите круизни сезони. 6 чисто нови микробуса маршрутки обслужват градския транспорт в Бургас от днес, съобщиха от общината. Техният максимален капацитет е 21 места, включително правостоящите. Оборудване с климатици, рампа за инвалиди, вътрешното им пространство е добре организирано и комфортно. 6-та микробуса ще возят пътници по маршрутна линия номер 1. Български възрожденци, паметни исторически събития и знакови личности ще бъдат увековечавани в Бургас със старта на новата транспортна схема. С решение на Общинския съвет общо 16 улици за района на комплексите Меден рудник, Изгрев, Зорница и Славейков ще получат нови имена. Предложението улиците да бъдат преименувани бе дадено от общинския съветник Веселин Пренеров. Днес е един хубав ден за Бургаския общински съвет, тъй като мисля, че не изпълнихме една народополезна мисия и отдадахме заслуженото на достойни национални герои и българи, които имат огромен принос за Бургас, за региона и в историческия период, в който са живяли. Александър Георгиев Коджаков Алията, Георги Попаянов, Петрова Нива, Петко Задгорски и Георги Калоянчев са само част от новите наименования на улиците, които ще влязат в сила със старта на новата транспортна схема на Бургас.
Предстоят процедури за още 2-3 боливарда, които ще бъдат преименувани тук насетне, но мисля, че огромни аплодисменти и комплименти за първо за бургаските граждани, които активно участваха в обществените обсъждания и единодушната подкрепа от целия общински съвет на тази мисия, която в крайна сметка дава отпечатък за уважение, признателност и почет към национални герои-българи, които ще имат своя нов живот чрез новите бургаски улици. Общинският съвет гласува още парк Изгрев в ЖК Славейков да бъде преименуван на парк Света Троица, по името на църквата, която се намира на територията на парка. Община Бургас ще плаща обучението на студенти в областта на IT-технологиите. Днес общинските съветници гласуваха за създаването на фонд, който да покрие семестриалните такси на общо 60 бакалавъра от двата бургаски университета. Създаването на фонда се обославя от търсенето на специалисти в IT-сектора. Много компании се колебаят да инвестират в Бургас, именно поради липса на квалифицирани кадри. Първото нещо, което един IT-инвеститор иска да разбере, преди да инвестира в даден регион, е с каква кадрова база разполага, тъй като в IT-сектора човешкия ресурс е най-важен. И когато тази кадрова база не отговаря така на бройката и изискванията, които инвеститора вече си е направил и предвидил, съответно той избира друго място. С подкрепата си за създаването на фонда, 30 студенти от Бургаски свободен университет и 30 от университета професор доктор Асен Златаров ще се обучават безплатно за бакалавърска степен в специалностите софтуерно инженерство и комуникационна и компютърна техника. В други градове, като например Пловдив, вече подобни методики работят доста добре и съответно това кара студентите да ходят натам. С този тип, пак казвам, подпомагане, ние ще помогнем на студентите да останат в Бургас, да учат в Бургас и вече при тяхното наличие тук, съответно инвеститорите да изберат пък да инвестират в Бургас. Фондът ще заработи от новата учебна година, а финансовите средства ще бъдат осигурени и заложени при актуализацията на бюджет 2016 на община Бургас. Пенсионери се учат да боравят със съвременни технологии. С помощта на студенти от Бургаския свободен университет, хора от третата възраст имаха възможността да придобият знания и опит в сферата на компютрите. Обучението е част от кампанията «Среща на поколенията». Тя цели да помогне на хората от третата възраст, които изпитват затруднения при работа с компютър или мобилен телефон. 72-годишната Димитричка Иванова от Бургас има внук в САЩ. Признава, че трудно успява чрез интернет да осъществи контакт с него. Много рядко, когато той ми се обади, му пиша. Снахата повече разговаря с него. Аз от време на време, когато той ми пише на мен нещо, и му отговарям от него или влизам в неговата страница и му пиша да си жив и здрав или привет, баба ти, нещо от този род. Тези затруднения изпитват и голяма част от възрастните хора, които имат роднини в чужбина. Оказва се обаче, че въпреки съществуващата лесна международна комуникация, познания у възрастните за нея липсват. Някои от тях нямат и елементарни познания, други, които искат да работят с Skype, искат да отварят Facebook, искат да им се настроят, да кажем, телефони, лаптопи или пък съответно таблети. Благодарение на студентите, днес само за час баба Димитричка успя да научи основните начини за комуникация чрез социалните мрежи. Много добре се справя, аз съм учен наистина, възрастна дама се справя толкова добре. Всичко, което обясня, схваща бързо и така, много лесно минава работа с нея. Има на какво да си учим от възрастните, но в случая информационните технологии, работата с интернет, с Skype е нещо, на което младите могат да научат възрастните. Кампанията «Среща на поколенията» се организира благодарение на Обществен дарителски фонд и Община Бургас. Търси се бургаското дете, което ще спечели за първи път голямата стипендия за Бабсън коледж в щата Месачузетс, Съединените щати. За шеста поредна година българските ученици могат да участват в конкурса на голямата европейска компания, която осигурява пълна студентска издръжка за 4 годишно обучение бакалавърска степен в един от най-престижните колежи в света. Миналата година три бургаски деца бяха на финала на конкурса с огромен шанс да спечелят, но не успяха. Надяваме се тази година най-после Бургас да има своя победител, каза представителката на компанията в Бургас Велина Караниколова. Стипендията е пълна, 4-годишно обучение, бакалавърска степен
Бабсън коледж, Съединени американски щати. Университета се намира в Уелсли, щата Масачузетс, което е на 20 км от Бостън. И този университет, не случайно сме в кооперация с него, защото това е един от най-престижните университети в САЩ. Покриват се всички разходи от университетските такси, медицински такси, настаняване, храна, транспортни разходи до страната, от която е. Кандидатстването вече е възможно и то ще протече в 4 етапа. 12 септември, крайен срок за създаване на акаунт в този сайт и подаване на всички необходими документи, които са описани. Следващи етапи, пак накрая. Есе, академична справка, препоръка. Следващият етап, този, който премине на следващия етап, ще бъде поканен на workshop в някой в страна, където имаме представителство. Следващия етап, CET е TOEFL, явяване на тези изпити. И финален етап, финални интервюта с представители на компанията и Бабсън коледж. Критериите за участие са точни и ясни. Перфектен на английски език. Останалите изисквания са отлично академично представяне, учениците да са сред лидерите в своя клас, да завършват с много добър успех и да са амбициозни, да са лидери, да са активни, да допринасят да работят активно в своята общност. Т.е. самото на нашия конкурс, на този проект е търсим бъдещите лидери. Дори да не завоюва стипендията, за всеки ученик предизвикателството да участва в такъв престижен конкурс ще му даде много полезен опит и предимство в други конкурси, увериха от компанията. Стартира тази годишното издание на арт-фестивала Сезони. Програмата му включва конкурс за млади изпълнители, творчески ателиета и изложба. Заявки за участие са направили над 112 деца и младежи. Фестивалът се провежда в рамките на 3 поредни дни. В зала Георги Баев на културен център Морско казино е експонирана изложба с творби на участниците в конкурса «Моето усмихнато лято». Рисунките на децата са като вдъхновяващ фон за участниците в конкурса за млади поп и джаз изпълнители. Нашата основна идея беше да намираме, да откриваме талантливи деца и да им даваме възможност да се качат на професионална сцена, да се срещнат с истински творци. И няма нищо по-хубаво от това младите хора да се срещат с истински творци, композитори, поп-изпълнители, да се учат от тях. И който реши да продължи нататък, а който не продължи нататък, се превръща в една специална публика, която отчита колко труд е необходимо, за да бъдеш на професионална сцена. Въпреки, че от този конкурс са тръгнали много вече професионални изпълнители. В рамките на 3 дни на живо, бургазли и гостите на града ще могат да наблюдават представянето на изпълнителите. Ще звучат много любими хитове. Участие в конкурса са заявили деца от Бургас, Варна, Видин, Габрово, Севлиево, Свещов, Търговище, Троян, Шумен, Ямбол. Основният критерий, по който журито ще отличи най-добрите, разкри пред нашата камера обичаната от поколение българи певицата Тони Димитрова. Гласа, разбира се. Гласа, ако е съчетан и с освободеност и артистичност, това е. Защото те са още много малки деца, имат какво да учат. Разбира се, само не си мислете, че сме безкомпромисни. По никакъв начин. Някои са толкова трогателно искрени, че даже нещо да изфалшивеят, дигам оценката, защото има и доза, огромна доза притеснение. Абе, справедливи сме. Тони Димитрова се върна 20 години назад във времето и ни разказа за нейното първо стъпване на голямата сцена. Излязах да изпеях морето, нали, сред конкуренция от само известни хора. И аз, госпожица никоя, и толкова фалшиво пях на рефрена, но фалшиво ме повишавах. Обаче го направих от сърце, размахах ми на ръце, сини бели ръкави, майко, ужас. Обаче толкова искрено го изпях. И тогава нямаше жури, имаше публиката само журираше. И хората толкова ми повярваха, че пък и не бяха чували песента. И си казаха, явно това е песента. И ми дадаха трета награда. Тони сподели още, че имайки предвид огромното притеснение, което тя изпитвала в началото, се отнася с разбиране към младите изпълнители. И детенцето, което направи кикс, нали, прекъсна му гласа,
няма никакво значение за мен. Защото песента е тежка, защото е конкурс, защото е малко дете. Всички тези неща ги взимам под внимание. Специално аз пък и моите колеги. В арт-фестивалът сезони са включени ателиета за сръчковци, където желаещи ще могат да изработят оригами, сувенири, картички, малки пластики, рисунки с светен пясък и други. Исландският коментатор Гутмундур Бенедиксон, който стана известен в цял свят с емоционалната си реакция на гола във вратата на Австрия, загуби основната си работа. Той бе уволнен, но не заради писъците в ефир по време на матча. Треньорският екип бе отстранен заради незадоволителна треньорска работа, а освен коментатор, Бендиксон бе помощник-треньор на клуб Рейкявик, но след незадоволителните резултати, ръководството уволни целият треньорски щаб. Бендиксон вложи толкова страст в коментара си, че накрая загуби гласа си при победния гол на Арнор Траустосон в четвъртата минута от добавеното време. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!